Фак! Фак! Ох, как се спънах, бе! Фак, коленото ми! Фак! Здравейте! Чакай, как ме боли коленото, бе! Добре, здравейте, аз съм Мишо Графита, или Тарзана, както там викат. И сега ще ви покажа... чакай малко, бе. Добре. Сега ще ви покажа как се правят графити в този град, Варна. Значи, сега ще ви покажа... Так, никой не мога да нарисува. Значи... Правиме... Ето това, така. Сега правим и тук две такива камъни. Сега ще сложим и тук. Чакай, сега ще справим и тук още едно. Както виждате, това е кактус. Даже тук има малко трънчета. Бата, как ме боли коляното, оле, както и да е. Сега ще задраскам ето тези камали, или там глупси. Така, един хикс. И сега вече съм много опасен и никой няма се заяжда с мене. Чай, излезам тук. Пак нагле, коляното е. Ей, оператор, спри този клип, моля те, спирай го.